Здравейте от Гърция. Пробваме новия шоколадна Милка с бомбони ММ или някакви други бомбони. Я пишете долу в коментарите, ако знаете. Оценяваме го, както винаги по опаковка, мири си вкус. Така, нашият е малко в различна форма, защото се беше разтопил и го държахме в хладилника до сега. Така, аз на опаковката давам 7 от 10, защото е нормална опаковка на Милка, а те са малко скучни. Аз 6. Така, да го отваряме. Така, ще го разчупим мощно на две, както правим винаги. О, ето как изглежда, като изключим, че крайчетата са разтопени. Готов? Да. На мирис на нормален шоколад Милка. Да. Така че 9 от 10. Ето тук ето е краличката на Милка, не знам ако се вижда на камерата. 1, 2, 3. Ето как изглежда отвътре. Така. Това са бомбоните, май са детско щастие, нещо такова. Не, нещо. Почти не се усещат бомбоните, така че 9 от 10. 8 от 10. До скоро!